Наболял проблем, смъртоносните дупки по пътищата събраха недоволни данъкоплатци на протест в големите градове на страната. Искането е инвестиране на средства в безопасност на пътя. Колко хора обаче подкрепиха протеста в различните точки на България? Репортерът на Календар Мария Цънцарова ни предлага първо картина от недоволството в София, град с близо 2-милионно население. От всички 2 милиона недоволни, едва единици застанаха пред Народното събрание, вместо хилядите шофьори, които всеки ден се превръщат в клиенти на автосервизите. Аз се чудя къде са хората. Всичко живо се оплаква от дупките. Тази България няма ли да се събуди накрая? От Столична община вече обещаха да позволят на гражданите да контролират как се харчат парите в борбата с дупките. Въпреки това, протестиращите отново поискаха прозрачност и с намигане предложиха схема за действие. Да крадем 20%, като в Германия. Крадем 20, влагаме 80, всички са доволни и щастливи. През миналата седмица ви показахме софийските дупки от въздух и земя. Протестиращите добавиха и опътване с описание на лунния пейзаж. Има дупки, които са дълбоки между 40 и 50 см. Ако избегнеш 2 дупки, задължително влизаш в третата, защото няма начин да избегнеш. Така умират хора, а те ще умират все повече. За последна информация попитахме и тези, заради които протестиращите протестират, но които нямаха време да изразят недоволството си. Сутринта си скъсах гумата чисто новата, която струва 700 лева, и сега съм на жена ми колата. Колата ми се разбила вече, аз се чувствам как трака от всякъде. От Българския автомобилен съюз оповестиха и тревожна статистика. 250 от всички 264 общини нямат квалифицирани инженери, които да се грижат за пътната инфраструктура. Русе беше също един от градовете, в които трябваше да протестират срещу дупките по пътищата. Протест обаче нямаше. Масово русенци не знаеха за събитието. Информират Олга Василева и Иван Иванов. На площада пред общината, където беше обявен протестът, не се появиха нито желаещи да изразят гражданската си позиция, нито някой от инициаторите. Ето така изглежда мястото на протеста днес в Русе. Празен площад и нито един протестиращ. И тук важи старото правило: когато трябва да се изказва мнение, хората мълчат, а после пак негодуват. Да ходим на протести едно и също е. Да има протест, горе-долу това се промени. Попитахме русенци дали са доволни от състоянието на уличната мрежа в града и харесват ли дупките, с които тя е изпълнена. Тук гледам няколко дена, общината занимавата и сериозно, поне големи дупки ги изкърпи. Мисля, че е отбиване на нове. Много дупки, особено в второстепенните улици, е страшна работа. Трошим колите и това е. Навсякъде оценено са дупки. Лошо, амортисьор